В този клип ще видите как двама брачери отиват до Чехия и да почват да простеят. Приятно гледане. Поща манячета вече сме на летище Варна. Ей, че да. Спуснем с други кадри са. Докато чакаме полета да се случи това. Какво правиш ти за това така? Ти дори са прави такива неща? Ами каква преписи? Скинал не? Що ми се да Между тия баш там да искам да умра. Бърчет, какво правиш? Нещо гледам много вино на Game TV. И как е? Уникално. Трябва да се абонирате с камба. Не! Amendarte se claven, lengeria cate pairoven. Amendarte se. Остава ячето. Така цъхна даже. Благодаря, брачета. Мога да се средоточим в телефона си, който няма дори хват. Не, аз преди да се вързах интернет. Иска ти имейл, човек. Не. Ай, по-съвърно. Почта? И какво става, хората? Да. Ще ходим да правя и ще видим какво ще правим. Това манячето. И какво това манячето? Забравяш ли сме в Прага? Покажи. Аре, флекси. Стой. И така, тук сме. Всичко ми се на трамвайо. Бягам надалече, не те обичам вече. Ти съм мене надалече и не ме обичаш вече. Исках аз да съм с тебе и загубих много време. Мила моя, толкова те исках аз. Много ли ме... Добре, ще коста. Нека фуна първи да си байда, бе. Неле. Давай, кобра. Иде се отръва, моля се, иде се отръва. Леко, иде, бе, кобра. Че хората са смеят, са подиграда. Та хора, гледайте моите... Пръсте! Снимаш... Само ячета ти как сме в Прага. Да отидем към Прага, защото сме малко и към Прага. Отидем към Прага, може би ще караме електрическо. Ще малко в центъра. И после може би... Я ще какъв мерджан, бе. Еба. Тере. Меркен, деса. После може би ще ходим до мол. Ето да. Айде, баче, тръгва. Как ты рачно? Не чети? Добре. Много багажи. Так. Сега трябва да харчим пари. После. Какво да правя, брече? Брат, на баш да направим новото майка ми да е баш. Никога не знам си я.
Баба ще каже, видя ли, че не си засилва? Паса на мама, паса. Ти май не си от Варна? Абе, не можеш от Варна. Ти май не си забял. Да, това се разрева. Ти пак свърши. Прибирай го докато не е дошла. Ти ме смърди ужасно много. Я, прибирай ти. Чакай! Съм подмогъл. Разреваш. Варна ми сте. Аз с това се отцапам с ляпилите или път всички баба. Ние че хора взехме с неща, да не чуят много. С стотинка от един крон. Един ком? Май ги да си пиш. Но съм си не брат. Я флекси. Едно. 2. 3. Набързо си ти. Отвори бе! Пап Георги! Чакай. Не! Това е място според Украина да е чисто в сенси Хората караме това. А, то пък да избягаме, май на пътя. Сега правим тук с тук. Бамат. Аз съм безсмъртен човек на пътя. Трамвай. Сега трябва. Чакай да стане едно ниво. Май преди да го снимат май. Дедо, чакай на Мустанга! Дедо, дай да отидем на Мустанга! Да. Не се отдържаш от давай. Оттам пише на GPS-а, бе. Не знам. Не бе, да те да постря. Как понякога то ми го закрива? Чай това долу го твърдо. Ето, може парка, да не мога да не читам. Бак, нагоре! Спри, бе! Аре, бак. Внимай, не паднеш. Но. Това няма да завърши добре, хора. Чуваш ли ме, хей? Чуваш ли диджей? Тук е моето момче. С него за първи път. Остава манячета. Предпоследен ден. Отиваме в зоопарка в Прага.
Поне така си мислям, не? Мога да заведат някой джунгл. И какво става хората, вече сме в зоопарка. Поръчет, кажи нещо. Да, така. Според следващите. Не го пръщи. Да, се това ще ни хора. Ana, майка ти си ба. Косметика в принцип 2,90. Арда пак. Ще ми работи телефона. Лами, батко. Лами. Jdeme se podívat ještě dovnitř, jestli tam je nějaká. И какво става, хора? Какво на телефон споделя? След което идеме на сходка. Идеме сме обувките. Ярджорен кудри. Дърсим ще това. Хайка, тук мериш на нещо. Пука. Тем първо гаждам си, когато нямам гледам отстрани това положение. Сега, хора, От днеска купихме се руи, бат. Аз цитирам, не знам, не го страх си още да ги приема. Аз взех една почва, нищо това голяма почва от тази. Тръгнах взех се от най-советата късна тремболна и че днеска ставаме с милявата майка. Те да Постигнал със стюк. Ти си четко. За колко пари ще извикам Гейм ТВ във въздуха. Не. Избега. Чуй. Шмак, не, вземи телефона и пуши. Ай, просто брат, просто. Я дай пак. Готов за гине, Боб. Каченков чукне. Какво става, хора, заминаваме? Към две пъпки. Иде, хора, заминаваме. Отиваме за бъги. Много как ти отивам към беге? Да виж първото очекивам. Отивам към беге. Ще включвам бега, бе. Благодаря. Дали са ти дали, отгоре са ти дали, каквото пожелаш, но не любов с мен. Дали са ти дали, обичаш ме, но зная, живота с мен до края ще ти е забранен. След играта прежедняхме и решихме да споръчам кола. Поръчах си кола и вижте, това беше най-скъпата кола, която бях пил в света. Кола за 6 лева. И какво става на часа? Това беше от Волга, който беше 6-7 дена. 7 дена беше всъщност. Най-рано за харесало. Ние се прибрахме тази сутрин в 6:10. Бях вече в нас. И сега е време да ударим по един душ, защото много ми се спи. И да, ще видим, когато се видим. Чао! Дали са ти дали, отгоре са ти дали, каквото пожелаш.